Сълзящи очи, кихане без край, запушен нос всяка сутрин. Ако знаеш за какво говоря, остани до края на видеото. Пролетта е един от най-хубавите сезони, но не и за хората с сенна хрема. И аз бях такъв. Знаете за какво става въпрос. Секрети от носа, гърлото, постоянно кихане, сълзящи очи. Дори ми се е случвало да се будя посред нощ, защото не мога да дишам. И аз бях такъв, поне до тази пролет, благодарение на програма MetaPro и благодарение на решението ми аз да се направя рестарт на организма, като изчистването на сенната хрема е един от ефектите. Ако и вие имате подобен проблем, пишете в коментарите думата info и аз ще споделя повече информация за това как работи програмата и как аз съм се справил.